Здравейте, днес ще си поговорим малко за таймерите и какво по-точно са таймерите в микроконтролера, за какво служат и по какъв начин можем да ги използваме на високо и на ниско ниво. Това, което до момента не съм споменал във всичките лекции, които сме говорили относно за микроконтролери, дори в тези, където ви обяснявах архитектурата им, е, че всеки от микроконтролерите им има VDD таймер или Watchdog таймер. Ако някога сте се чудили защо когато при компютъра ви, да кажем, се рестартира или даде някаква грешка, ви позволява да го рестартирате, да я оправите или да влезете в Safe Mode, това се дължи на Watchdog таймера. Всяка микроконструкция или всеки микроконтролер, който съществува на чип, има такъв таймер. Този таймер с две думи ви помага да държите гаещите чисти, когато се отцапате. Тоест, когато ви отцапате нещо, той минава след вас, след ресета, занулява всички базови настройки и връща до някакъв стейт, в който е работила системата. Защото ако той не съществуваше, всеки път, когато софтуерния или човек, който пише софтуера отзад, обърка нещо, щяхме да имаме проблема, че ще сменяме чипове, а това не е приятно от към хардуерна гледна точка. Освен Watchdog таймера, съществува и други таймери, така наречените таймер 0 и таймер 1. Таймер 0 и таймер 1 съществуват най-вече в пик, или по този начин ще ги видите дефинирани. Към тях може да закачате евенти, т.е. може да закачате прекъсвания, за които ще си говорим днес, но когато си говорим по този начин, за таймер 0 и таймер 1, стигаме до много ниско ниво. Значи, ако вие ви се наложи да видите таймер 0 и таймер 1 по този начин, значи ние почваме да си говорим за асемблер. Идеята тук е да се държим към високото ниво и това, което ни предлага Arduino и вградената в себе си. Първоначалното, което ни дава като описание, е всяка платка към кои пинове може да се върши. Това е много важно да се знае, тъй като може да искате на пин 13, където ви е лампичката, да детеквате event. Да, ама не, там може да има тайм, може да няма вързан таймер. Или може таймера да го има, но да не са вързани пътечки и да трябва вие да си го свършите. Затова първо винаги четете описанието и на 100% това, което ви е дадено, преди да правите нещо. Защото електрониката е крехка и когато не разбирате дадена теория или дадена дефиниция в тях, е много възможно и лесно да ги чупите. Това, което ни позволява Arduino IDE, е да закачаме прекъсвания. Прекъсванията биват 4 типа, или поне 4 типа са дефинирани в Arduino IDE. Тези типове са Wall Change Rising Falling. Нека това, което до момента не съм споменал, за да можем да разберем какво значат тези 4 неща, е, че Arduino през дигиталния си сет, или през дигиталните си пинове, през дигиталните си пинове приема от 0 до 3,3, максимум 5 волта, защото е интегрирано на TTL схема. Ако имате интерес какво точно значи TTL, влезте в Wikipedia, тъй като съм решил този клип да е кратък и да изпадам само на подробности до темата. Това, което ми позволява дигиталния пин, той ни казва, когато имаш 0 волта, на мен това ми е логическа 0. Когато имаш от 3,3 до 5 волта напрежение, това ми е логическа единица, което лесно на осцилоскоп може да се опише следната графика, където ето тези неща са единиците, а ето тези неща са нулите. За да разберем схемата от тази тук за Wall Change Rising to Falling, ни трябва само дигиталната част, но аз ще ви обясня и какво е аналоговата част. Аналоговата част, или Arduino, има в себе си интегриран ACP, аналогов цифров преобразовател. Когато има нужда аналоговия да стане дигитален или цифров, и дигиталният да стане аналогов. Наскоро би трябвало вече всички да са чували за понятието аналогов цифров сигнал покрай цифровизацията, която трябва да работи на този пример. Какви са плюсовете и какви са минусовете на дигиталния и аналоговия сигнал? Аналоговия сигнал варира от 0 до 1024. Ако тук имаме някаква дребна загуба по кабел, по шумове, няма проблем. Ще имаме някаква картина, ще липват някакво цвят. Примерно, сега в частно говоря за телевизията. Но ако тук ни липсва някоя 0 или единица, Бог да не е на помощ, няма да имаме абсолютно никаква картина. Може би хората, които са играли с HDMI кабели, знаят, че те са изключително фин. Едно, че фин елемент за изработка, второ, че са
много крехки, т.е. само леко да ги чукнете от едната страна и екрана ми веднага примигва. Има някои така по-стабилни кабели, но те са рядкост. Като цяло загубата на един бит от цялата комуникация води до крах на цялата визуализация на изхода. Аналоговата, както вече споменах, при него нямаме проблеми, тъй като при него можем да загубим от 0 до 1024 да получим от 0 до 900. Това зависи колко битов ни е самия микроконтролер или по-точно колко са му аналоговите нива. Също е описано много подробно в Learning на Arduino IDE, който може да намерите горе. Аналоговия сигнал, освен че от 0 до 1024, това също представлява напрежение. Въпросът тук е как да получим това напрежение в стойности, които можем да прочетем. Вълтича ние винаги можем да го опишем като аналог read на сензора, разделен на 1024 по 5 вълт. Като приемаме, нали, че в момента Arduino, което използваме, е 5 вълт. Ако е 3,3 вълт, ще използваме тази дефиниция. В момента приемаме, че Arduino ни е 5 вълт и Arduino ни. F служи за литерал, да окаже типа накрая. По този начин ние получаваме напрежение и когато примерно видите някаква графика, която има следния вид, където ви е дадено напрежение за, да кажем, стойност, имате примерно 2 волта при 200. По този начин вие лесно може да калибрирате сензора и да работите не толкова на ниско, колкото да получите прецизност от него и да го опишете с математически модели. Така, нека в момента да разберем какво представлява wall частта. Ако се върнем на графиката, която нарисува, wall частта са всички ето тези нива, всъщност без тези двете, без това само тези двете, където е логическа нула. Change event-а са всички тези места, където имаме от 0 към 1, от 1 към 0, от 0 към 1, от 0 към 1 към 0. Ако ги заоградим, ще изглежда нещо от това. Тоест ние ще имаме в ето тази част тук event или прекъсване и в тази част тук прекъсване, в тази част тук прекъсване и в тази част тук прекъсване. При change event-а, всъщност не при change, а при rising, ще имаме пак същия сигнал, тъй като говорим за digital или за цифров сигнал, но при rising ще е само когато се променя от 0 към 1. Тоест, когато е 0.99 към 1, 0.999, тогава ще получите данните. Тоест, трябва да е изключително близко до логическата единица, за да получите разликата. Падането е обратно пропорционално на качването, т.е. когато имате от 1 към 0 промяна, микроконтролера ще ви уведоми. Като цяло тук са дадени начини за някакъв пример, който може да използвате с прекъсвания. За да използвате прекъсвания казвате Attach Interrupt. Упоменавате на кой пин го искате, казвате кой метод ще си вика и при какъв дигитален евент ще се случва това нещо. Както виждате, те са дефинирали диода на пин 13, търсят change на пин 0, дефинирали се като дигитален изход пин 13, има промяна постоянно state, като blink си уверява, че ще бъде винаги обратното на това, което е state. В случая те се менкат от low към high. Ами, надявам се, сега ви е станало по-ясно как може да използвате Attach Interrupt и се надявам като цяло да ви е било полезна. Лека вечер!